Ксения Раданова. Какъв шпагат! Евгения, ти с кънки и без кънки си така добра. Какво? Не вярваш ли? Аз съм прав. Не, страхотно! Страхотно е това! Знаете ли колко е трудно? Да, може ли да държа, аз го изпробвам този шпагат? Както стига достатъчно това краченце някак. Ами сега как ще се изправя? Проблемът с изправянето идва. Раз! Не, ще помогне. Заповядайте. Да. Госпожо Робева, какво ще кажете, нали? Ами ще кажа, че през цялото време имах усещането, че върху дансинга се чувствате така, както аз бих се чувствала върху льда. Така несигурно. Но в едно абсолютно ви подкрепям, че в спорта е нужна сериозна и голяма промяна, която надали ще настъпи от Байландо. Да се надяваме иначе. Не, защо? Нека да поговорим за това. Ами ще трябва да извикаме и министъра на спорта, за да поговорим за това, нали? Той сега е заед с новата зала. Като гледаме база. О, предложи тя да, той да е жури тук. Кой? Министъра на спорта. Да. Да види за какво става дума. Ще тези, които отговарят да се осъществяват мечтите на талантливи българи или на хора, изпаднали в беда, да бъдат точно политиците, а не ние тримата. Нашите сърца са пълни с толкова обич, но възможностите ни да направим нещо са много по-малки, а има хора, щом кай меценат още по времето преди Христа е успявал да дава пари на такива таланти, на такива имена, които ние от тогава насам ги помним. Значи, за изкуство не трябва пари, а трябва много пари и много сърца, които да дадат тези пари. Браво! А сега... Евгения, толкова съм и помагала, когато тя бързо по пързалката лети. А сен не съм го видяла или не съм го запомнила или го бъркам с друг, не съм могла да му помогна. Аз самата на 6 години получих кънки и слязох веднага долу, имаше сняг.